Къде е мишката? Къде си? Че с крака не са негови. Бобче! Бобче! Excuse me, young lady, can I speak? Бобице! Katie? Айде, лапи, баба, ела. Бобче! Ай, браво! Браво на Бобче! Don't worry, I'm not. My intentions are purely professional. Браво! Айде, Бобче! I have. Браво! Браво! Айде, Бобче, да играем. Айде, Бобче. Nothing understood. Very well. Като стига в градската градина. Here, just take your question. Правите Богу. Какъв вид? Всичко се перспоризира с бакпове. Радо натиква и напсува нещо и зоринта му вика, преди детето ще си избереш нещо и ще го заместваш, вика. И той вика, какво и тя има изня малка там в компания и вика, бакпове. И той вика, и се здържа към бакпове. Ама и вика, като аз това, всичкото е на бакпове. Вика, че се забудила една баба, вика в... Мартелин. И... Виж ли, бабата тук не може да ли трече дена, послед време, вика, бие гайдера го траджана, бърка му зъка, отпичва майко, мила, тя бабата умряла, иска подула, той като мати, като пишето, дай лятото, 4 дена стояла, палих се, вика, и като се да те вътре, вика, кеде виша в бъде. Вика, тя да кара в джипа и газ вика в един пояс. Там вика чисто гол и закачам пиштола на една джанка. Вика и почва вика да тръска. И по едно време гледам срещу мене един поздав, вика, майка чисто. И тя вика гол. Газ в панталони, и му казва, Йонен като извика не, видя каза и пиштола, вика горе, и като трасна, вика към село, тя каза, глупак, ще ме отскай. Той бил глупак, представи как е бил. Да, ама, седи обясня. Тръсках ти каза, вълк, вика, тръсках ти. Някъде горе. Видям към село, гледа как кмета, вика, съм го вратна. Смеша, вика, президент. Защо сгоре, вика, и бъде горе, като от сега ване, този кафе. Ма той е това? Къде са този? Боби! Ето на огледалото. Кмета вика, как мой толкова смотане? И казаха, Бог беше кмета и с пиштол. Сега кази, ти пък какво правиш как болка от твоята вика? Какво правиш как телефон, пътиш как ще така болка вика? Къде е мишката? Един дете в резултат, че си издълга граждата, защото влезем в Ами, ние си купихме вино. Сега ще карам на безалкохолно с мъжите. С вечер ще бъдем мъжите. Пиле! Слънчице! Зая! Ай, махни си бибера да се усмихнеш. А почна да се усмихта, като си стърви биберона и си го държи с ръката. Слънце! Принце!
Боян, ти не ще кажа какво по-ясно ли? Аз като минавах с прахосмокачката и тя се вали. И все пак сме много строителство. Модерни. Обаче виж колко удобно сега за този период. Да. Да, като сложиш вътре няма бърдани. Той никъде няма мърдали все още. Stand back, please, sir. Не, ма така е направено, че няма да се удари главата, защото зад него има... Краката най-важно. Като ме кръкна, отпрял малка брат за педала от крашката. И какво бе? Той е също бе. Ага. Да! Готова ли е речта ми? Боян, как ти клати главата, като чуй музика? Вчера ми оня ден сме седнали с Георги и гледаме филм, обаче той пусна музиката с колоните и дъни и как нали, гледам филм, но ще почва там една песен и Георги застане. Да, къде тя дърва. Вика, през Боян разбирам, кое ми заложа за първично. Лягаме да спиме. Аз съм убита с лекотената завивка до тук с дебела тениска. Георги е с вирводаещите. При нас е спорна вратата, при Боян е спорна вратата към терасата, вирводаещите. То се пободи, отивам да го загъна, защото Петър ход загъл, пободи и целият вирводаещите. Сменях пободите през нощта.